Йорданов е с номер 1, той ще сервира. Попов е с номер 2 срещу тях. По-визуално да ви ги разясня. Николай Колев, по-високия с номер 2 и Георги Ботев с номер 1. От начало на двобоя за трето място. Виждате, в края на мрежата ще имате възможност да наблюдавате и точките, които се разиграват с любезното съдействие на един от съдиите на този турнир. Още веднъж погравям не на агресията. Първа точка за младежите Попов и Йорданов. Очаквам всеки момент при мен да дори Евгений Петков да разкрие повече подробности за този пореден кръг от надпреварата. Изключително богато лято. Така, въпреки натварената програма, казвам добре дошъл на главния организатор Евгений Петков. Първо да разясниш на зрителите, турнира се казва под мотото не на агресията. Как протича, колко двойки, изобщо какво се случи до момента на нашия пряк ефир? Здравейте от мен. Благодаря на община Варна все пак за съдействието, защото без тях тези турнири нямаше да ги има. Не на агресията, не са една много добра инициатива, защото не знам дали знаете статистиката, че всеки четвърти е малтретиран, било то жена, дете, мъж даже. Така че наистина тази инициатива е много хубава, особено пък предвид и това какво се случва с пандемични обстановки и така нататък. Стоянето вкъщи как дига нивото на агресия в семейството. Така че наистина много добра инициатива. Спорта да покаже как, нали, с ферплей, как не трябва да има агресия въобще в, нито в училища, нито в семейство. 16 мъжки отбори се включиха, 12 женски отбори. Изключително интересен турнир, въпреки че много голяма част от състезателите, които са в зала, вече се подготвят и имат забрана от клубовете си да участват на турнир, който е различен от това, което е в зала, което е абсолютно нормално. Но нашата идея не е толкова да гоним в момента даже много висок професионализъм, колкото да гоним масовост, да гоним наистина това, което казахме за тази хубава кауза. Обикновено си слабиш човек, който си поръчва винаги хубаво време, този път обаче петък нещо те изненадаха. Петък имаше доста силен дъжд. Хубавото беше, че това беше само преди обяд и в общи линии имахме много малки мачи. Имаше 4 мача само преди обяд. След това в 3 часа, когато почнаха жените да играят, времето беше чудесно за игра, т.е. всичко беше наред. Да кажем, в момента атмосферните условия са добри ли са или отлични за плажен волейбол? В момента няма как да си пожелаем по-добри атмосферни условия. Вчера имаше доста силен вятър, интересна истината. Днес вятър е на добро ниво, т.е. нормално за плажен волейбол да духа. Не е толкова силен вятър, в същото време не е и толкова топло, което е пълна предпоставка да тези състезатели да покажат на какво са способни. Така, някои думи за участниците в малкия финал. Николай Колев и Георги Ботев. Колев е от Черноморе Баск, Ботев, колкото знам, Черноморец Бяла. Точно така. Той също е бивш състезател пък на Черноморе Баск, вече в Бяла. Няма случайни в случая при тях. Това са всички турнири са или в четворката, или поне в шестицата влизат двамата. Доста технични, хубави състезатели са двамата, така че те са абсолютно заслужено тук. Другите, които са пък много приятно те знава, са двойката, които са в дясно в момента от екраните. Александър Попов и Иван Йорданов. Това е изненадата всъщност на турнира. Те успяха да се приборят с националните двойки, които се готвеха на обена и се включиха в турнира. Биха всички национални двойки до тяхната възраст. Те са на същата възраст. Успяха да победят и опитни двойки, като Борислав Йорданов, Ивайло Киричев. И реално, абсолютно заслужено са на този малък финал. Да кажем, от кого загубиха Колев и Ботев на полуфинала? Колев и Ботев загубиха от Лъчезар Стоименов и Дидуте, които са също доста реномирана двойка. Така че при оспорвана среща, просто по-добрите победиха и според мен ще гледаме изключително оспорван финал. Като ниво, как го намираш? Тунира ти каза, че не държиш най-вече на това. По-скоро е масовостта, но все пак има и качество. Виждаме какво е изпълнението. Ами, в интерес на истината, аз имах очакванията, че този турнир няма да е на толкова високо ниво. Казах ви какви са ми, нали, съображенията. В интерес на истината обаче, особено при жените, се получи доста силен турнир. В момента и при жените, и при мъжете се определя всъщност републиканския шампион на България. При жените е доста оспорвано. Буквално в последните срещи ще се реши кои ще станат републикански шампионки. Там турнира стана изключително силен и оспорван.
Също се получи при мъжете, което много ме радва. Пак повтарям, че имаше национални двойки, които се готвиха и ще ходят на европейско. Те взеха участие при мъжете, примериха сили, свириха часовниците. Хубавото е, че наистина показаха умения, но тези двойки, които са в момента на игрището и после ще ги видим, показаха, че са едно ниво отгоре. Друго интересно, което може да научат нашите зрители, при резултат 8 на 5 за Колев и Ботев, предполагам, че виждате усреща. Още веднъж благодарим на организаторите, че сложиха допълнително отброяване на точките, специално за ефира на B1B Sport TV. Сега е момента да благодаря на вашата телевизия, защото наистина това сътрудничество ни е много полезно. Аз се радвам, че има телевизия, която да излъчва плажните спортове, защото за мен те са доста атрактивни, имаме нужда от ефирно време и реално наистина тази атракция, ако стигайки до повече хора, палим и повече деца, наистина стигаме до повече семейства и така популярност на всички плажни спортове, даже не говоря само за плажния волейбол, расте. Аз благодаря, даже преди известно време Евгений ми изпрати една снимка от преди 15 години, така правило, по време на интервю. Малко попроменена изглежда, но там, особено аз, по-малко ти. Не сме мръднали въобще, същите сме си, всичко е от снимката, може би снимката нещо е поизбелява. Аз също се радвам, надявам се да продължим това сътрудничество при резултат 5... 6 на 10 вече. Така, има ли вероятност да се стигне до тайбрейк или очакваш да се реши в... Въпреки огромното желание на младите състезатели, на Александър и на Иван, въпреки това, че наистина са перспективни, това е ме първо лято, първо, че това е ме първи турнир заедно, буквално се събраха те двамата за първи път са заедно като турнир. Отделно, че от първо лято се пускат на по-сериозни турнири, така че дори да са на моменти със същото ниво, колкото състезателите отдясно, опита им, младостта им ще ми изиграе лоша шега. Поне това е моето мнение. Така, все че пак е успех достигането им до... Огромен успех. Огромен успех. Пак казвам, че те буквално се събраха сега за този турнир, тъй като и двамата състезатели бяха в двойка с други момчета, които пък ги взеха в въпросния национален отбор, който, нали, сформираха заради европейското. Мое мнение е, че там специално определянето на националните състезатели не беше много правилно, от гледна точка на това, че разделяха двойки. Тоест, те, за мен една двойка, нали, трябва да се запази целостта, такава каквато е. Тоест, те са си свикнали да си играят, а така разделяйки двойките, почва едно ново нагаждане между партньорите, може даже да не се и харесат. А пък това, че преди това са играли заедно, че са харесали, не, това е много определящо. А няма и много време до самото европейско? Абсолютно. Хубавото... Има някаква причина? Ами не, причината е тази, че се опитват наистина да вземат каймака най-доброто и оттам вече да направят наистина основа, която да градят за бъдеще и да могат в бъдеще да има по-здрави двойки, които да наистина са конкурентни. Факт е, че трябва да се тръгне от някъде, факт е, че, нали, това са първите стъпки в вземането на подобни решения и в правенето на каквото и да било. Така че трябва да се направи тая малка стъпка, нали? Колкото и да е малка, хубаво е да се направи. Да видим какво ще направят на европейското, дано да не ги обезкуражат много, защото според мен европейското ще бъде доста силно от към двойки, от към качествени волейболисти, там вече са на различно ниво, т.е. те тренират много отдавна, тренират само това. И няма как момчета, които са се събрали две седмици по-рано, дори и най-добрите треньори да бъдат, да направят нещо уникално. Кога е европейското? Разбрахме, че е в Чехия съвсем скоро. А, мисля, че е по-другата седмица или другата седмица. Така че те едните ще бъдат в Чехия, другите са някакъв друг град, бяха се нещо. Може да кажа, че това е генерална репетиция преди европейското. Точно така. Те направиха подготовка на Албена две седмици. Двойките, които са определени за 18-20 годишни при момичетата и момчетата. И това се явява наистина като главна репетиция и като да видят какво са натренирали, какво са научили. За двойките, да, колкото да се скоро, явно много важен турнир отново е. Важен е турнира, за да видят какво ниво са постигнали, да се изгладят грешките. Хубавото е, че на този турнир позволихме на треньорите също да дават съвети, да вземат прекъсвания и в прекъсванията да дават съвети. По принцип на турнирите не е разрешено, но когато са 18-20 годишни, те ще им разрешат, така че това беше и тести за нашите треньори. Първо да знаят как да спазят правилата, така че да не бъдат, нали, нарушени, да бъдат наказвани, когато са на европейско. И второ, нали, да видят дали техните възпитаници спазват реално
тактическите указания, които се дават, доколко е възможно да ги спазват, нали, чисто технически или пък колко въобще слушат, когато им се обяснява. Да, виждам, че младите лъвчета така се борят 13-10 за Колев и Ботев, но имаха си, има спортна злоба. Но по-хубавата страна са, всяко едно подценяване от Николай и от Георги ще им изиграе лоша шега, защото момченцата се борят за всяка топка и никак не са лоши. Да, още едно доказателство, че няма се приеда без бой. Има настроение в играта им. Тяхната мотивация беше много по-висока от която и да е друга двойка, защото изключвайки ги от националния отбор, при тях има хъса да се докажат, че са направили грешка. Аз ги харесвам, защото и двамата влагат много емоция, когато играят. Много често точно емоцията успява да обърне един матч. Точно една изкарана топка, един вик, една изразена емоция може да повлияе и на противника, да повлияе на тебе позитивно, така че да останеш в мача, да обърнеш мача. Това го видях при тях в предните срещи, защото успяха да спечелят срещи, които бяха почти загубени. Нали? Падайки 1-0, втория гейм пада с 4-5 точки. Успяха да покажат хъс и характер точно така. Пък и другото го има, че там тежестта я няма. Нали? Тоест, те не са национална двойка, а могат да се доказват на националните двойки. Точно така, няма го това обременяне психическо. И много добре се представят. В тази връзка, виждаш ли, че има достойна смяна в плажния волейбол на вас, старите кучета? За съжаление, още не мога да я видя. Не в пълна степен. Защо? Защото предни години, давам пример Варна. Варна бяхме 8-10 двойки. Това е вече наистина конкуренция. Имаш с кого да тренираш, има с кого да си дигаш нивото. Пътувахме всички заедно, отиваме на турнири, имаше много турнири. На тези турнири се събираме общо взето. Всички обсъждаме си, заедно сме и така дигаме нивото. В момента ги няма тези двойки, няма толкова много двойки, които да са на тези турнири. Подценяване от страна Николай Колев и 16-12 да, да. Колев и Ботев. А като че няма и толкова много турнири, изключвам това, което правиш ти от Морската столица. Колкото разбрах, в София имаше два турнира, в Кърджали един благотворителен, но малко като на брой. За първа година обаче успяхме да направим нещо, което да обедини тези турнири. Това е нещо да се казва републиканско първенство. Направихме го на добра воля все още. За сега не мога да кажа, да, опитва се по някакъв начин да помагат федерацията, но тази помощ в момента се ограничи до толкова, че е да, нали, помогнат съдиите, да направим, ние пък направихме, нали, доброто от съдиите, пък да успеят да се направят нови съди, направиха един хубав семинар, в който всички, които желаят да станат съди, се включиха в този семинар и виждаме много нови лица при съдиите, което е супер. Помагайки им, нали, те ни помагат на нас, ние помагаме на тях, така че добре се получи. Направихме тези кръгове, ги обединихме и с точкова система, за да определим, нали, кой е и републиканския първенец. И дай Боже, нали, до година този републикански първенец вече да има, нали, развитие, да има надграждане, да има защо да има републиканско, защото тези републикански първенци трябва да почнат да се готвят за състезания. Наближава Олимпиадата. Ако ни почнем по-бързо да и по-рано да се готвим, тази Олимпиада отново ще е първената Олимпиада, която ще отпишем, нали, да нямаме нито един участник. И от някъде трябва, пак казвам, да се започне. Затова решихме, че този сезон, без да сме много организирани от федерацията, ще пробваме и ние да помогнем с тези турнири. Полагаме основите. И виждайки, че, нали, правим и имаме хубави основи, имаме всяко едно основание да се случат, имаме състезателите, имаме добра организация надолу по градове, нещата би трябвало да се случат по-лесно дори и с спонсорите. Виждам, че малките, както казах, ги наричаш ти, се борят мъжки, 15 на 18. И малки 17 годишни са. Отново мрежа на Николай. 16-18. Да. Но и успех. Предния път успяхме да говорим с господин Милко Багдасаров, шеф на комисията по плажен волейбол, който също каза, че една добра основа за до година, да, дай Боже, да нямаме проблеми с пандемия, COVID, прекъсване и така нататък. И календара да ви е по-дълъг и да има повече турнири, разбира се.
То от нас зависи за повечето турнири. Това, което ние правим във Варна, пак казвам благодарение на общината, благодарение на вас, защото вие като ни излъчвате, популярността е различна, благодарение на частни спонсори, които все пак се включват и помагат в тези турнири, за да осигурим наградния фонд. В крайна сметка успяваме да направим минимум два турнира. Говоря два турнира, които да са на професионално ниво, виждате какво е нивото. И вече оттам нататък всеки един турнир, който успеем да организираме във Варна, ще е бонус абсолютен. Плюс, да. Два турнира във Варна са абсолютно достатъчни. Ако всички останали градове се активират, Бургас са нямали турнир от 10 години, че и повече. Как си го обясняваш това? Няма кой. Няма кой, няма един ентусиасти като нас. Явно и общината не е толкова добре като работа, говоря ниво работа, която да е обърната към спортни мероприятия. Вие виждате, че нали, Варна общо взето много богат календар на всякакви спортни мероприятия. Скоро свърши плажния футбол. Поздравления за варненските момчета, за пореден път шампиони. За пети пореден път. За петия пореден. Това е нещо уникално. Аз лично поздравих Симеон Христов и му казах, че нали, само който го е правил, може да знае какво коства всичко това. Наистина, поздравления за момчетата. Прибориха се и те за шампионската титла. И то също подсилен с италиански, испански, румънски национали. Да, честно казвам, аз гледах матча и не виждах как ще го спечелят. Наистина, превъзхождаха ги, но нашите момчета спартаклиците се прибориха, точно с дух се прибориха, успяха да направо почти невъзможен мач да го обърнат. Тук се завърза първия гейм, 20-19, ако не се лъжа, за Колев и Ботев. И според мен емоциите в момента страшно пречат на Колев и Ботев. Абсолютно сами си вкарват вълка в кошарата. Това, което ви казах и преди това, че ако подценят и дори за момент да подценят младите момчета, просто ще имат доста трудности. Сега възможност. Отлична защита на... И 20 на 20. Май се окажеш, че е добър пророк. Не, че друг път не си познавал, но... Бориха комфортно, да бориха комфортно с 5-6 точки. Позволиха обаче много леко да пропилят този шанс и то така с лека ръка го пропиляха. Тоест на глед леки точки те ги подариха. Пак ви казвам, оттатък дигнат ли емоцията? Успеят ли да си повярват? Ще има изключително трудности. Колев и Ботев, защото... Взеха правото на прекъс. По колко прекъс? Много късно го взеха това право. Пак леко закъснели действия от тяхна страна, подценяване на ситуацията. Защото в крайна сметка имаха и два шанса, три шанса да затворят гейма. Не го направиха убедително. Оставиха топката в игра само. Момчетата са бързи, подвижни. Знаете, че ги подценяват или не? Има в началото доза подценяване. Оттам нататък вече подценяването свършва, защото виждаш, че работата става сериозна. Обаче в един момент, като ти свърши подценяването, а пък ти не си се нагласил да си играеш играта, ами си вкарал... Много е трудно да се пренастроиш. Точно така, вкарал си се в психически проблеми сам, почваш да не вярваш в това, което ти правиш. Съответно пък другия отбор ти си го подмогнал, дал си му крилете, дал си му адреналина, дал си му възможността да си направи точките, да изкара някой защита, която ти си му позволил, нали, защото не си я направил както трябва тая топка, не си имал смелостта да не я сбъркаш. И все пак си мисля, че опитът си каже дума. Абсолютно така мисля, абсолютно така мисля. Дори да вземат гема, според мен, нали, да се стигне до тая брек, ако вземат Попов и Йорданов гема. Не ги ли подцени? Добре, да. Значи това е уникален състезател. Има много работа, естествено, покрай него. Имайте предвид, че той пък е сигурно с в момента психически най-обременен, защото все още не знае в кой отбор ще играе тази сезон. Говоря за залата. Състезател. Не е ли за Черноморе или не се знае? Още не се знае. Няма подписан твърдо договор с някой, нали, да е казал, че тази година с него ще играе. А оти мисля, че това беше всичко точно така. 20. И това предполагам също влияе за това, че нямаш. Естествено, че влияе, защото това ти е точно бъдещето, защото пред него специално, колкото и да му харесва плажния волейбол, нали, появиха се едни оферти с заплата за плажен волейбол, се готви само за плажен волейбол. Тоест разсейва се. Аз обожавам плажния волейбол, но в момента той специално не е за подобни приключения. Защото той е изключителен състезател в зала. За мен това е много перспективен състезател и ако му се даде шанса, ако някой работи с него го развива, за мен това е следващия Виктор Йосифов.
Дай Боже. Преди малко заговори за центрове, какво ще кажеш за център Бяла, доколкото разбрах, Милен Стоянов вече е тренер на Черноморец Бяла. Не му е там мястото. Въпреки че нивото се дига, нали, Милен Стоянов там, много хубави състезатели отиват там, т.е. наистина нивото на Бяло ще е много прилично. И турнир мисля, че правят. Но турнир по пажен волейбол направиха тази година, много хубав, много хубав турнир. Наистина адмирации за кмета, за Пеню. Той е от хората, който е бивш волейболист, т.е. даже и настоящ, защото и той се пуска по турнири. Наистина много се старае той да се получат нещата както трябва, получават му се, определено се получават. Много подреден и красив турнир. Успяха наистина да покажат много високо ниво на организация. Еми начало на втора част, да видим сега тук. Младежите ще продължат и същия дух и дали Колев и Ботев така ще успокоят малко топките. Аз си мисля, че втория гейм би трябвало Колев и Ботев да са малко по-спокойни вече, защото измъкнаха се пак гейма. Поупариха се и мисля, че сега ще жилят малко повече. По-спокойни, както казваш, ти за самочувствие. Не, те пък бяха прекалено спокойни първи гейм, защото говориха много и от това прекалено спокойствие, даже на момент, нали, леко надменно така отиграване на определени ситуации, се вкараха автогол. Да, виждам, че и младоци се така почват доста разколебано. При тях пък сега обратното. Те имаха възможността, обърнаха резултат, който, нали, много голяма разлика и накрая пък най-важните точки, точно което казах, че младостта им трябва да изигра пък накрая лоша шега. И сега те пък са на обратния полюс. Да, 3-0 вече за... Това да ни кажеш само като вариант, награждаванията след това ли ще бъдат след края на финалите или след мъже и жени? Разбира се, както всеки един турнир, когато свършат и обявим първенците, тогава ще направим веднага и награждаването. Аз благодаря на Евгений Петков, понеже в момента му се появява организаторска дейност. Ще продължа сам. Виждам, че към мен вече се засилва Милен Стоянов. Здравейте. Така, искам да кажа, че гост коментаторите са малко на доста необичайно място, но все пак проявяват усилия. Преди малко заговорихме за центрове и споменахме, че няма как да не Черноморец Бяла. Да. Едно ново предизвикателство за моя приятел Милен Стоянов. Как така се стигна до тази оферта? Или? Аз Черноморец Бяла вече 2 години работим заедно с тях. След като с Русе, отбора на Русе качихме в първа лига, имахме продължение там да остана, но приех друга посока моята кариера. Реших да се занимавам с тренерството. Не, че ни продължаваме да играем в Бяла, но... Да, личи се, ще видим на финала след малко, да ни издавам. Не, аз говоря за зала. Да, това е съвсем различен спорт. Много по-добрия спорт от двата. Да. И така, поех, може би, по... Как се казва? Точно следвам си, нали? След волейбол, след кариерата като спортист, за кога съм като тренер. За сега не мога да кажа да съда своята работа. Познавате и като съдия много добър също така. Гледам се, както каза тренера на Монтана, господин Пиев, вика ми, Ленчо, най-важното е, че сред младите. На каква позиция не е много важно. Така, някои други имена интересни в Бяла, които може да издадеш? Ами, смучета, с които играм на финала и двамата са в Бяла. Лъчезар и Дидо също са от отбора на Бяла. Така, 7 на една отчаваме, само да кажем. Да. Очакваме, не само да ти прекъснем за Бяла, да продължиш после. Как го виждаш в момента този сблъсък за трето място? Колев и Ботев като фаворити влязоха, но подцениха ли първия гейм? Или младежите пък се раздават много хъс и злоба? Не, определено двете млади момчета са бума на турнира. Никой не очакваше от тях да направят това, което правят. Ви срещнахте ли ги някъде по пътя? Да, 2 пъти играхме срещу тях. За съжаление, срещу нас не можаха да покажат най-доброто, на което са способни. Тук трябва да кажа, че играеш толкова, колко ти позволя съперника, не без да ти прави четки. Не искам да подценявам противниците, но определено показват много добра игра на този матч. И целият турнир като цяло. Победиха много от връзниците, които попаднаха в разширение на Свена Борбов състава. За съжаление, двамата не попаднаха по една или друга причина, но определено показват, че са бъдещето на плажния волейбол в България. Много добра игра и първи гейм показателя. Аз си ми имаш и леко подценяване, като че не може. Имаше и подценяване, да, определено. След като, нали, всички мачове срещу по-сериозни противници не можаха да покажат игра, а Колев и Ботев са в първите 5 отбори в страната. Ботев не е ли от Бяла също? Ботев също от Бяла, само Николай все още...
Но не, разбрах от Евгений, че още не е решил къде да продължи. Така, може ли да продължи? Не можем да си позволим косен създател като него, за съжаление. Нашия отбор е втора лига и нямаме претенции за... И целта предполага е влизане? Не, не, все още. Обиграване? Обиграване, да. В момента строи зала бяла и идеята на кмета на Пелю Ненов е... Да, Евгений също го похвали, доста... Да, много добър турнир за последните две години и неговият турнир по Пожен волейбол. Беше най-добрият турнир в България. Ами очаквах да напоканете, но сега предполагам, че вече ти като си там до година може би... До година, да, задължително. До година задължително. Идеята е след като се построи зала в бяло, тогава вече се гони класиране в първа лига. Защото сега играем в различни зали. В Винса миналата година се създадахме, тази година още не знам къде ще се създаваме и така използваме. А до година ще бъде ли готова залата или още не? Не. За съжаление и до година няма да е готова. Пандемията обърка сметките на всички. Така да кажеш, предстои първенство европейско Чехия до 20 години. Да. Съвсем скоро разбрах, че това е било нещо като квалификация. Последна генерална репетиция за двойките, вече напасване и така нататък. Да, определено тази седмица заминават във вторник момчетата и момичетата за европейско 20 години, а следващата седмица европейско до 18 години в Измир. Тоест, където заминаваш ти? Да, да, европейско на 18 часа. С Борко Янков или не, без Борко? Не, за съжаление Борко Янков има ангажименти. Няма да мога. Да, в момента е на някаква универсиада, студентска. Има, да, да, студентска универсиада. Аква лайф, но разбрах, че с нощ е бил на сватба на някакъв приятел. И не, напротив, на съотборник. На отбора, да. Но да, ще играят финал между университетите. Борко, знаете, доказан тренер. Откато поеме медицинския университет. И сам военът е воен, така ли? Само военът е воен, да. Откато поеме медицинския университет, печели два пъти турнира на университет Явор. От тези, които двойки останаха и ти първо ще наблюдаваме в другите, вижте, видим ли национали до тези, които ще водиш ти? Или няма девойки? Или... Не, има момичета, които ще ходят на европейското до 20 години. Те ще играят след малко срещу... Деси Тодева и... Деси Тодева и да, и Дарина. Ще играят малък финал срещу... И имаш поглед и там, предполагам? А да, определено. Деси ще пътува заедно с мен и на европейско до 18 години. А, не Деси, извинявам се, Дари. Дари е определено най-качественото дете, казвам, защото няма още... Дарина Киндова, говорим, да. Дарина Киндова. И извоила с партньорката си... Ти скоро играят заедно, аз не съм... Да, тази година, да, тази година започнаха да сържат. Тренираме с тях цяла зима в закрито съоръжение Пожен волейбол, което построиха във Варна. И Дари има природен талант и определено с работа показва, че е най-добрата на... не на възрастта си, ами даже и 2-3 години по-голема от него момичета се откорява. Знам, че си пределно амбициозен. С какви цели ти отиде на това европейско първенство? За голяма кошница или просто... Ми, това ще не е първо европейско първенство на всички. На мене, на децата като деца, така че... Дебют, значи. Да, дебют. Не мога, не знам нивото на другите отбори, за съжаление. Не можахме да проучим никой, не заради друга ми, значи, никой не участва на сляпо, в турнирите. Само румънките, румънският национален отбор участваше на турнира в София миналата година. Определено нашите ги превъзхождат. Там в групи или как ще бъдете? Наясно ли да, си групи ще, да. Отборите са 32 шампионата европейското първенство. Разделени са в групи по 4 отбора, но на самата конференция ще се определят ясно, групи, да. Защото не се знае дали всички заявили участие ще присъстват. Не знаем дали още ще пътуваме и друга седмица за Турция. За сега правим всичко възможно да пътуваме. Никой не знае. Всичко е предпоследно, да. Както при военните. Да, тая пандемия обърка, много предполагам, че и вашите планове обърка, но си както на всички. Ами, аз не знам пандемия да или не, обаче тази година се проведаха 7 турнира. Да. А последните 5 или 6 години републиканският шампион се определяше от един единствен турнир. Да. Тази година... Има основа дадена, Евгений каза, надграждане, дай Боже до година. Дай Боже до година, да. Дай Боже до година. Даже колкото знам след този турнир, ще се награди от господин Милко Бандасаров и републиканския шампион и при момчетата и при момичетата. Очакваме го Милко, мисля, че още не е пристигнал. Да, той обеща и напредният он, че отново ще дойде тук да коментира, така доста интересен събеседник. Втория ген вече е, да. Да, виждаме 5 на 15 за Колев Ботев. Абе, като че ли, след като отстъпиха първата част, падна им гарда нещо на младежите или... Ами... Бяха близко до изненадата да вземат турнир срещу фаворитите, не успяха. И да, почнаха да грешат повече.
когато почнеш да рискуваш повече и за съжаление грешките се натрупват. Аз питах и Евгений да питам и теб, ти си така от старите кучета и старите пушки. С оглед на тези две момчета и други такива, видиш ли достойна смена, които да ви заменят, защото ви, нали, не се предавате, не остаряваш, но все пак трябва да идва. Аз казах, че това ще ме последния състезателен сезон. Аз не вярвам, ти и друг път си го казвам. Не съм го казал друг път. Не си ли? Този път и... Абе, не вярвам да издържиш отстрани, може да се доиграе. Не, аз не казвам, че няма да играе един или два турни, но няма да участвам на всичките 7 или 8. Ага. Краста, че трябва да я чешем, ще трябва да я чешем. Но се радвам, че за последна година ще успея и да завърша на върха, така че... Да, ти пожелай успехи на финала, дай Боже. Да. Но както каза и Стоичков, който го може, го може. То няма млади стари. Няма млади стари, но определено младеща напира. И човек трябва да знае кога трябва да се откаже. Той си скиш да дадеш път на младите, така ли да разбира? Който както иска така. Да, скромен както винаги, Милен Стоянов. 16 на 5 за Колев и Ботев. Очертава се, да, успех досека за третото място. Сега 16 на 6. А като ниво, макар че Евгений каза, че това не е бил турнир, който е запълнувал с голямо качество, ти каза вече, че това е приятната изненада. Да, това е приятната изненада. Определено момчета. Определено момчета показват добре. Нежното направление имаш ли изненади там? Е, има определено, да. Деси и Дари, момичета, които ходят на Европейска другата седмица. Много добро впечатление. Вчера победиха фаворитките в турнира Екатерина и Стефани. Днес Екатерина и Стефани успяха да победят Светла и Славина и аз ще играят в финал. Но вчера ги победиха, за съжаление днес играта не им се получи сутринта на полуфинала и отпаднаха от опитна двойка от Ева и от Йоана. А като условия как ги определяш? Така има малко вятър, първият ден дори спомням, че дъжд е валял, каза Евгений. Аз това казвам и на децата става, просто за това нас сме да играем по-жен волейбол, не волейбол за, а не да имаме четири стени и таван всякъде, не е климатичен. Трябва да си готов за всички. Определено, да. По-жният волейбол се прекратява единствено, когато има грамотевици. Пред останалото време по-жен волейбол се играе. Затова е хубаво да се свиква и да се тренира на всякакви условия, да може после по време на турнирите да е по-лесно. Да, 17 на 8, да е тук момента да питам Милен да се ползва някой такъв кошмарен турнир, някакво участие, където е било... Да съм изгубил такъв резултат? Не. Да съм били така? Да, били съм. Къде е било най-тежко смисъл да си играл, да има буря, да, както казваш? Да има буря, да. Най-определено с Борко участвахме На някои от тия балканелите? Не, на световните серии в Марселия на един турнир. И? Така силно духаше вятъра, че когато хвърлиш топката на сервис и я гониш по 2 метра назад и напред. И как се играе по сервис? Ами на нас не беше трудно, а на водещите отбори им беше много лесно. Може би бяха подготвени за това, не знам. Но определено... Мъч си самокритичен, добре. Когато пристигнат отбори от София или от вътрешността на страната да играят във Варна, им е много трудно на всички. Защото не са свикнали на тези условия. Даже един създател, говорещ създател в България, Киро Калчев, каза, че ако така духа в Кърджали, никога може би нямаш да играе по-добре. Ма ви се знаете и порива на вятъра във Варна, може би заради това. Ми да, определено е друга, като тренеш постоянно така на такива условия, да ти е по-лесно. 18 на 10, 10 на 18, да, за младежите, ми мисля, че чудо трябва да стане за нас. Не, аз не мисля, че вече Ботев и Колев ще изтърват инициативата. Една-две точки мога вземат на момчета. Да, подпуснаха се малко, но... Е, съвсем нормално, 18 на 10. Три точки ги дели от бронзовите медали. Да, пак да се върнем към, както казах ти, втората лига в волейболното ниво. Колко отбора са там? Втората лига, вчера получихме информация от федерацията, че са 14 отбора. Уха, не е ли много? Ми за сега чакам, миналата година бяха 16, но бяхме разделени. Бяхме разделени на две групи по 8 отбора. Тая година евентуално ще са две групи по 7 отбора, но чакаме потвърждение. А има ли така изявен фаворит, както каза, че няма Миналата година имаше. Миналата година и Локо Пловдив, които в момента... Ама те сега влязаха и Локовит, мисли, че... И Локовит, и Локо Пловдив, и Бароя имаха амбиции за качване. Тая година все още никой не е заявил такова участие, че иска да скача в първа лига. А и те, и федерацията, както всички знаят, позволиха на всеки, който има желание да играе в първа лига, да си подаде документи и да участва. Да, и то затова има нов формат. Освен тези отбори, които подадаха, никой друг не е завязване, така че не знам, но сигурно ще има отбори с амбиции, които ще искат да се качат в първа лига. Ние няма да сме от тези, ние се целим в
плейофите, да сме първите два в нашата група и да мога да играем и плейофи. Да, а коментарът ти, понеже имаш доста разопосочно за тази нова Суперлига, разделени на турнири, да, първа, втора, осмица, ами... имаш доста негативи и позитиви, може би според експериментално. Мене, според мене, отборите са много дал, 16, но по този начин ще се разделят, ще се разделят, о, нерви виждаме, нерви, да, да, нерви, да. Виждаме, това е хубаво, Иван Иванов. Амбиция, да. И по този начин ще се разделят отборите на две осмици и първа, в първата осмица отборите ще са много равностойни, както и във втората, и ще е по-интересно за самите зрители. Така, приключи двобоя за третото място, само да освободим Миленчо, вече се схвана тук до мен. Пожелавам успех на финала, да, още веднъж, да. 21-12 в втория гейм за Николай Колев и Георги Ботев, така че съвсем уверително по-опитните състезатели Колев и Ботев спечелиха сблъсъка за третото място срещу Александър Попов и Иван Йорданов. Точка на спора бе сложен с хубав забив, така че сега не очаква избъсъка. Сега не очаква избъсъка за трето-четвърто място при дамите между Десислава Тодева и Дарина Киндова, националната ни двойка, срещу опитните и техни треньорки, всъщност Ася Динова и Светла Ангелова.